Здравейте! Аз съм Севда и готвя с Thermomix. Ако искате да видите различни рецепти и да знаете как може да се готви с Thermomix бързо, лесно и удобно вкъщи, освен това и чисто, може да ни последвате във Facebook страницата ни Аз готвя с Thermomix, а оттам ще видите линкове към сайта и към други социални мрежи. Днес искам да си направим крем супа от картофи. В други видеа ви показах как да си обелим картофите с Thermomix, как да си обелим морковите с Thermomix, а сега ще покажем как да направим супата. Избираме си рецептата, която благодарение на Cookie ще ни води стъпка по стъпка. Решаваме за колко порции искаме да е тази рецепта. Ние вкъщи сме 6 човека, избирам, че искам за 6 порции и казвам начало. След което чакам да видя какво ще ми каже. Ето, машината ми казва да отворя капака. И ми казва да сложа 75 грама лук. Освен всичко останало, нашия Thermomix е една везна. Слагаме. Ето, аз малко съм по-щедра. В момента, в който сложих лука, трябва да натисна. Казва ми да сложа 1-2 скилитки чеса. Никога не съм правила крем супа от картофи с чеса, но щом Thermomix ми казва, аз слушам, защото рецептите винаги стават много вкусни. Казвам, че съм изпълнила това условие. А сега трябва да затворя капака. Thermomix вече само да ми отключи капака. Ето вижте как е нарязала. Сега ми казва с шпатулата да сваля лука надолу. И аз слушам всичко, което Thermomix казва. И сега трябва да сложа 1 кг картофи или тиквички. Водата е изпълнена. Трябва да сложим сол, черен пипер. И сме готови. Аз съм си приготвила и моркови. Но е важно да знаете, че винаги може да промените рецептата по вкуса на вашето семейство и да направите вашата рецепта. След което слагаме капачето и забележете. Започват да се варят нашите картофки и моркови. Като за 18 минути машината ще достигне 100 градуса Целзий. В същото време ножът ще реже на първа скорост и на първа степен, за да може да разбърква нашите зеленчуци. През тези 18 минути аз мога да говоря с моите приятели по телефона, мога да работя, мога да си изпия кафето, мога дори да си прегледам социалните мрежи или просто да почивам. Проверихме картофките дали са готови. Абсолютно готови са. Сега масълце. И след това пише, че трябва да сложим сметана 60 грама. Тук също съм по-щедра, за да стане вкусно. Секунди се да не отключи капака. Ето нашата картофена крем супа, която всъщност е с малко морковче и затова има този специфичен цвят. Ето тези ми е подготвила. Ето вижте, нямаме нужда и от чепак. И сега да пробвам нашата крем супа. Само да изтиля малко, за да видим. Оха, е прекрасно! Повярвайте ми, ще имате много вкусни, показва, много вкусни ястия вкъщи и всички ще обичат да ядат всичко, което е приготвено с нашия Thermomix. Страхотно е. Довиждане!